По повод Световния ден за борба с насилието на деца, в Стара Загора се проведе благотворителна изложба под надслов «Картини в залата на живота». В нея бяха представени творби на димитровградската художничка Мария Христова. В експозицията можеха да се видят над 60 картини, рисувани с различни техники през последните няколко години. В голяма част от творбите е използван морски пясък, който Христова асоциира с живота. Тревайки шепа пясък в ръката си, как изтича пясъка от ръката, така изтича и нашия живот. И всяка една частица, която пада в пясъка, от пясъка ни, това е миг от нашия живот. И той е толкова кратък, ние през това време трябва да се научим да обичаме всеки миг, да раздаваме любов, да помагаме на ближните, всеки с каквото може и както може да го прави. Тогава света ще е чудесен. Сумата, събрана в благотворителната вечер, надхвърля 900 лева. Тя ще отиде в подкрепа на деца, станали по някакъв начин жертви на насилие и попаднали в кризисния център Самарианска къща в Стара Загора. За каузата «Детството не бива да боли, то е време за игри», където с децата работят различни специалисти и социални работници. Нашето желание и като идеална цел, към която се стремим, е да се опитаме да запазим за децата детството да бъде малко по-дълго. От сдружението призоваха още децата да не се опитват да стават по-бързо възрастни, а да преживеят всичко това, което е необходимо, за да достигнат до зрялост. За първи път Световния ден за борба с насилието на децата се чества през 2000-та година. Целта е да се повиши осведомеността на международната общност относно насилието на деца и начините за неговото предотвратяване, да се насърчи активното участие на семейството в процеса на възпитание на детето и създаването на безопасна среда за него, както и да се обърне внимание върху нуждата от осигуряване на устойчиви публични услуги и мерки за защита на децата от насилие.